микрофона. Така че вижте Яков, 32 глава, Бития 32 глава, 24 стих. Яков остана сам и се бореше един човек с него. Един ангел се бореше с него. До зазоряване имаше цяла нощ битка, имаше борба, имаше война тази нощ. Така че Яков измами баща си, Яков измами брат си, измами тъста си Йотор. И най-вече той измами себе си, докато не се срещна с Бога. Тази нощ той се срещна с Бога. Това не беше не чисто просто някой. Това не беше човек, това не беше ангел. Това беше Бог в лицето на ангел. И Яков знаеше, че времето му изтича и той трябваше да направи нещо. Защото много хора излъгал, много хора измамил и рано или късно някой от тези хора щеше да го преследва и със сигурност да отнеме живота му. И Яков си мислеше и казваше, трябва да направя нещо. И той имаше голям имот, имаше две жени, имаше деца, имаше овце, говеда, кози, кармили, имаше много богатство и имот със себе си. И той ги раздели на две дружини, на две групи, на два стана. И си мислеше и казваше, ако брат ми ме нападне, ако нападне едната група единия стан и го разруши, другия стан ще има възможност и време да се спаси, да избяга. И така направи две групи, две дружини. От страх да не изгуби имота си, да не изгуби семейството си, да не изгуби богатството си, да не изгуби това, което е спечелил. И си мислеше тези неща, че трябва да ги спаси по някакъв начин. И той спрати най-накрая семейството си и ги преведе през потока. Протока, през реката, потока. И когато остана сам, ангел се яви пред него и започнаха да се борят, да има битка. Някой път е добре да останем сами, за да намерим себе си, да се срещнем с Бога. Амин. Може би това време е време, в което ние сме си в квартирите, сами сме в стаите си и е добре за нас. И винаги, както казва Словото на Бога, всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. Всичко съдейства за добро на тези, които търсят Бога. Всичко съдейства за добро за тези, които очакват Господа. В Стария Завет даже казва, Бог ще поднови силите на тези, които чакат Господа, търсят Бога, обичат Господа. Бог ще поднови младостта, силите на тези, които чакат Господа. В Новия Завет, в Римляни апостол Павел казва, всичко съдейства за добро на тези, които любят Господа, търсят Господа, чакат Господа. И добре е, когато останем сами, това е време да се срещнем с Бога. И Бог ще го използва това, и Бог използва това време и ще използва всяко време за нашето добро. И ако изглежда така, че ситуацията е извън нашия контрол, тя не е извън контрола на Бога. Бог вече в бъдещето и ни чака там. Ако ние сме несигурни за бъдещето, Бог вече е там и Той ни чака там. Така че е добре да се доверим на Бога, да оставим всичко в Неговата ръка, защото има неща, за които можем само да се молим и да вярваме. И да знаем, че Бог е с нас. И всичко е в Неговата вечна ръка. Ние сме в вечната ръка на Господа. Така че искам да ви насърча с това слово, с което Яков беше преживял тази нощ. Цяла нощ битка и борба. Представете ли си какво нещо да се бориш ти с някой и да не знаеш кой е. Да се бори с някой цяла нощ. Той си мисли, че е човек или след това ангел, но той след това разбра, че това е Бог. Каква битка? Какво нещо е животът? По някакъв път има неща, с които ние се борим и не знаем какво е това. Но нека да оставим битката в ръката на Господа, Бог да воюва за нас. Бог се бори за нас, за семействата ни, за децата ни, за църквата ни. Бог се бори неговото дело да напредва, неговата църква да напредва, неговото евангелие да достигне хората, които не са достигнати. Така че много пъти в отчаянието си мислим, че Бог не е до нас. Много хора стигат до края на предела си, на силите си, искат да отнемат и живота си. Защото са преследвани сякаш като че ли постоянно проблеми, нужди, грижи, проблеми. И много хора просто остават в стрес, в паника. Живеят такъв начин на живот, че като искат да отнемат живота си, има такива хора, психично слаби, които просто искат да отнемат живота си. И това е много важно, да бъдем хора, които са на Божието разположение и изпратени, да бъдат спасени хора, да бъдат спасени душите им, да бъдат спасени семействата им, да бъдат спасени децата им, да бъдем хора, които водят битката на вярата за такива хора. Хора, които се молят, постят и вярват за по-доброто бъдеще на всяко семейство. Бог иска всички семейства, всички деца, всички хора да бъдат спасени. Бог чака за дълго време, защото не иска никой да погине, всички да бъдат на покаяние, да бъдат спасени. Вече много хора в това време са толкова отчаяни. Може, ако сте чули по новините, домашно насилие, има домашно насилие, има много агресия, има много нерви, много напрежение в семейството, има много неразбори. Много хора са си отнели живота, ако сте чели новините за Италия, Америка, други страни. Просто хората са психично слаби,
и стигат до това отчаяние и си мислят, че няма, няма бъдеще и това е, това е края. И си отнемат живота. Нека Бог да използва църквата си, Евангелието, тази платформа, интернет, Фейсбук, социални мрежи, за да може Евангелието, Словото на Бога да стига до такива хора, които са останали с, без никаква надежда, които нямат никаква надежда за живота си, за бъдещето си. Но вижте, Яков, който остана сам и започна да се бори. Той се оплаши не само за своя живот, той се оплаши за живота на жените си, на децата си, за добитъка си, за имоти. Той се оплаши. И днес ние живеем в, свят, който е пълен със страх и тъмнина. Така че може да живеем в този свят, който е пълен със страх, но ние също така можем да, не позволим на този страх да влезе в сърцата ни. Да се молим Бог да бъде в сърцата ни и вратата за страха да бъде затворена, вратата за Господа да е отворена всеки ден и всяка нощ, без значение каква е битката, с която ние се борим, без значение каква е планината, пред която сме изправени. Да знаем, че Бог е с нас. Така че нужно е да останем сам сами. Може да е през деня, може да е през нощта, Бог ще дойде и ще ни бутне. Бог ще дойде и ще ни бутне и ще каже, сега има отворен прозорец. Стани и се моли. Примерно, сега има отворен прозорец за небето, към небето. И Бог да ни подбуди, Бог да ни събуди, Бог да ни бутне. Защото има време, такова време на благодат за молитва, има време за, слово. Защото словото на Бога не можем да го заменим с времето за молитва. Има си време за слово, което ние трябва да размишляваме. И заедно с Святия Дух да молим за мъдрост, да разбираме словото на Бога, да се приближаваме до Бога. Когато има битка, да знаем, че имаме слово в нас, има вяра в нас, хора на молитвата сме, за да устояваме на тази битка, на тази планина, защото няма битка, която Бог да не може да победи, няма планина, която Бог да не може да изкачи, да прекоси, няма гигант, който Бог да не може да победи. Да бъдем хора, които вярват, че Бог е на наша страна, без значение какви са гигантите, планините, колко са големи, Бог е по-голям, Бог е по-велик, Бог е по-силен, Бог е по-мощен и Бог може да направи всичко. Бог да ви благослови. Така че само веднъж да останем сами и Бог може да ни се появи, може да се срещнем с Бога. Така че това време е добро да останем сами, да използваме това време градивно, да се приближим до Бога, да познаем Бог и да растем във вярата. За благословение на нашите семейства, за благословение на нашите деца, за благословение на нашата църква, за нашето бъдеще. Така че дръжте се, скъпи брати и сестри. Богът на планината, той е Бог и на низините, на долините. Така че всеки може да пее, когато е добре, когато е лесно, когато слънцето грее. Но също така, Бог да сложи песен в устата ни, в сърцата ни, когато е трудно, когато е пустиня, когато няма изход, когато няма светлина в края на тунела. Да има песен и с танци да стъпваме в тази тъмнина. Толкова да вярваме в Бога и да знаем, че Бог е с нас, че не само да пеем, но да танцуваме, когато е тъмно, когато е пустиня, когато сякаш като че ли няма пот и няма светлина в края на тунела. Нека, знаете ли, танца пред Бога носи свобода. Танца пред Бога, хвалението, поклонението, ти си пред престола на Бога, ти си пред трона на Бога и врагът няма достъп до твоето сърце. Не може да те докопа, защото ти си в присъствието на Бога. Там е най-сигурното място да пееш и да танцуваш пред Бога, да бъдеш свободен. Свободен от страх, свободен от пороци, свободен от съмнения, свободен от нещата, които са от миналото, религиозни неща, свободни. Така че с танц да стъпваме в тъмнината, не със страх, не със страх от бъдещето и утрешния ден, не със страх от тъмнината, не със страх от неизвестното, но с хваление, с танци да стъпваме в тези неща, които идват срещу нас, така както Давид, който все камъка хвърли и уби Голиат. Да бъдем хората, които хвърлят камъка, камъкът Христос, да знаем, че имаме слово и когато ни трябва това слово във време на изпитание, на трудност, да вземем словото и като копие, да хвърлиме това копие, това слово. Така да бъде ударен врагът, че да бъде повдигнат и да бъде забит в стената. Гледали сте такива филми, нали? Толкова с такава сила, увереност и вяра да хвърлим копието, че врагът не само да бъде пронизан, но да бъде хвърлен, дигнат във въздуха и залепен за стената. Амин, в името на Исус. Амин. Дръжте се, приятели, брати, сестри, защото Бог е Бог на всичко видимо и невидимо. Той може да направи всичко. Той е Бог на светлината, Той е Бог на деня, Той е Бог и на нощта, Той е Бог и през нощта. Така че ние се нуждаем от Него и през нощта, и през деня, и всеки ден. Важно е през какво преминаваме. Важно е през какво преминава всеки един от нас. Но още по-важно е, чуйте ме, къде отиваме. Важно е през какво преминаваме. Яков премина през много неща, но той знаеше вече къде отива. В своя дом, бащиния дом, земята, която му принадлежи. Земята, която беше обещана на Авраам, Исак и на него, на Яков, на Израел. Така че ние отиваме да наследим обещаната земя, която ни е дадена от Бога. Нашето наследство, нашето семейство, нашето бъдеще, спасението, освобождението, изцелението, народа ни, нацията ни, земята ни, хората, които са около нас и хората, които Бог ще ни даде.
Бог има велики неща, Бог има велики съдба, Бог има велик призив, Бог е велик Бог. Не става въпрос за голяма вяра, за вяра в велик Бог. Нека да имаме дори синапо, като синапово зърно да е, но да имаме тази вяра. И Бог ще премества планини, и Бог ще направи чудесата. Амин. Така че продължаваме да се молим и да вярваме в Бога, да му се покланяме и да го хвалиме. Защото важно е какво има в живота ни, важно е какво има в сърцето ни, важно е през какво преминаваме, но още по-важно е къде отиваме, на къде сме се насочили. Нашата крайна дестинация. Ние знаем, че сме призвани за Божието царство. Ние сме изпратени от Бог за Неговата слава. Адам и Ева бяха създадени в градината за Божията слава, за общение, взаимоотношение с Бога. Много пъти в служението на хора ние забравяме да имаме лично общение и връзка с Бога, да се покланяме, да почитаме присъствието на Бога в живота ни, в семейството ни, в сърцата ни, нашата скришна стаичка. Нашата скришна стаичка. Знаете ли, има слово, което много пъти ни харесва и ние си го казваме само това слово, но има слово, сякаш като че ли ни изобличава. Но ние трябва да приемем цялото слово на Бога. Всичкото слово е Бога вдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление и наставление в правдата, за да бъде Божият човек усъвършенстван и съвършено приготвен за всяко добро дело. Всичкото слово, цялото писание, това е мечът на духа. Нека мечът на духа, Божието слово, да бъде наистина забито в сърцата ни. Така че да знаем, че имаме слово за всяко време. Слово за през деня, слово и за през нощта, ако има някаква битка или нападение. Да знаем, че ние принадлежим на Бога и врагът няма място в живота ни. Няма никакви непогасени претенции към нас. Исус плати за нас. Той проля кръвта си за нас. Бог да ви благослови. Така че има неща, за които се молим и сякаш като че няма отговор, няма отворена врата, но ние трябва да продължаваме да се молим и да знаем, че Бог ни е чул. Много пъти искаме още на 300-та минута от молитвата ни Бог да отговоря на нашата молитва. Но знаете ли, Бог ни е чул и Той ще даде отговор. Може би не тази секунда е времето, в което Бог иска да даде твоя триумф, моя триумф, победата. Бог има най-доброто време, най-доброто място, най-добрите хора за всеки един от нас. Бог има най-доброто, най-доброто за всеки един човек. Така че Той има време за всичко, но иска да му се доверим, да му се предадем в Неговата ръка, да продължаваме да водим тази битка на вярата, оставяйки всичко в Неговата ръка и да вярваме, че Той воюва за нас. Ние просто вярваме в Неговото слово, изповядваме Неговото слово, цитираме Неговото слово и му се покланяме. Хвалението е оръжие, молитвата е оръжие, поклонението е оръжие, благодарението Той е духовно оръжие. Те са мощни оръжия срещу тъмнината и злото, за да бъде установено Божието царство във всяка област и във всяка сфера. Амин. Песен на песните, 2 глава, 10 стих. Вижте какво казва там, много добро слово. Песен на песните, 2 глава, 10 до 12 стих. Възлюбеният ми проговори и ми каза: стани, любима моя, прекрасна моя ела, защото ето зимата измина и дъждът престана и си отиде. Възлюбеният ми проговори и ми каза: стани, любима моя, прекрасна моя ела, защото ето зимата измина и дъждът престана и си отиде. Исус говори на църквата си, Той е възлюбеният, а Неговата любима е църквата. В песен на песните можем да видим, че тези възлюбени са Христос и Неговата църква, Неговата невяста. И можем да видим това, което Бог казва, че сезонът се променя. Робството на безплодната зима приключи и сезонът на укриването свърши и си отиде. Свърши този сезон, в който няма плод. Свърши този сезон и казва: Възлюбеният ми проговори и ми каза: стани, любима моя, прекрасна моя ела, защото ето зимата измина и дъждът престана и си отиде. Зимата измина, дъждът престана и си отиде. Така че можем да видим, че сезонът се променя. Да бъдем хора, които влизат в новия сезон. Робството на безплодната зима приключи и сезонът на укриването, скриване в скривалища, дупки, пещери свърши и си отиде. И в Първо царе 30 глава, вижте какво направи цар Давид там. Първо царе 30 глава. Словото на Бога. И аз благодаря на Бога за тази Библия, че мога бързо да намеря тези стихове, които ми трябват. Първо царе 30 глава. Сестра Милена се включва. Първо царе 30 глава, 19 стих. Нищо не беше изгубено. Сега преди малко четохме от песен на песните 2 глава 10 и 12 стих, че този сезон на тази зима приключи и това укриване свърши. Идва нов сезон. И вижте сега пък в 30 глава на Първо царе, 19 стих. Нищо не беше изгубено, нито малко, нито голямо, нито синове, нито дъщери, нито плячка, нито каквото и да било нещо, което бяха заграбили от тях. Давид върна всичко. Цар Давид върна всичко. Така че Първо царе, 30 глава, 19 казва, Бог ни казва на всички нас,
ще бъде възстановено всичко от Бога. И то ще бъде възстановено седмократно. Стига ние да бъдем хора на вярата, хора, които водят битка на вярата и се доверяват на Бога, предават се на Бога, разчитат на Бога, уповават на Бога, защото Словото ни казва: блажен е този, който уповава на Господа. Амен. Блажен е този, който уповава на Бога. Благословен е този, който уповава на Бога. Проклет всеки, който уповава на човек. Благословен всеки, който уповава на Господа. Така че ние сме хора, които уповават на Бога. Бог да благослови. Юсин, Милена, чувате ли ни? Да, да. Така че в Песен на песните, 2 глава, 10 до 12 стих, виждаме, че сезонът се променя. Робството на безплодната ни зима приключи. Сезон на укриването свърши и си отиде. И в 1 Царе 300 глава 19 стих можем да видим, че Господ възстановява всичко. От малко до голямо, синовете, дъщерите, семействата ни, имота ни, работата, финансите ни, бъдещето ни ще бъде благословено от Бога. И вижте, нищо не им липсваше. От малко до голямо, до синове и дъщери, от плячка до всичко, което им бяха взели. Всичко, което им беше ограбено, отнето, от врага, Давид върна всичко. И Бог ще да възстанови тази година седмократно. И не просто възстановяване седмократно на това, което е откраднато, изгубено, но Бог ще ни благослови със седмократно специфично благословение. Всеки един от нас и това, което ние вярваме, сеем, молим се, постим, Бог ще ни даде пък стократна жертва тази година до края на годината. Трябва да вярваме, че тази година ще бъде по-добра от миналата ни година, от миналите месеци и години. Нека да бъде най-добрата година, благословена градивна година на жертви, на благословение, на радост, на свидетелства, година на Божието Слово, на Божието Царство, на почет, да ходим с почет пред Бога. Слава да бъде на Бога, Бог да ви пази, Бог да ви помага и Бог да ви благоставя. Вижте Второзаконие 28 глава 7 стих. Второзаконие 28 глава 7 стих. Къде е? Там се казва така, ако имате Библия, ако не, водете си пък записки. Второзаконие 28 глава, тук си записах, 7 стих. Господ, тук отново едно благословение за народа на Господа. А ние сме църквата на Бога, ние сме народа на Бога, ние сме децата на Бога. Така както израелтяните бяха в Стария Завет, църквата на Бога, децата на Бога, народът на Бога. Днес ние всички вярващи, църквата на Бога, сме децата на Бога, народът на Бога. И вижте какво казва. Господ ще поразява пред тебе неприятелите, които се надигат против тебе. По един път те ще излизат против тебе, а по седем пътища ще бягат пред тебе. По един път те ще идват против тебе, а по седем пътища ще бягат отпред тебе. Това е благословение за църквата на Бога. Тогава, когато има някаква битка, тогава, когато има изпитания, изкушения, трудности, идват в живота ни, има нападение, сякаш като че ли тъмнината, началство и власти, силите на поднебесната, силите на тъмнината, силите на злото се изправят срещу теб, твоя дом. Знаете, че Господ воюва за теб. И в Второзаконие 28:7 казва: Господ ще поразява пред теб враговете ти, които се надигат против тебе. По един път те ще тръгват против тебе, а по седем пътища ще бягат пред тебе. Амин. Така че не позволявайте на противника да направи загубите ви. Имаме 10 минути. Ми показват, ама ние имаме достатъчно време. Не позволявайте на противника да направи така, че загубите ни да изглеждат по-силни от успехите и благословенията, които Бог ни е дал. Защото Бог ни е дал толкова много неща в живота, в семействата ни. Бог ни е дал толкова много благословения в живота. И някой път, като че ли когато загубим нещо, ние толкова сме отчаяни, обезсърчени, но и дявола се радва на това. Ние трябва да продължаваме да се покланяме на Бога и да хванем Господ и да стоим в присъствието на Бога. Не позволявайте противника да направи така, че загубите ви да изглеждат по-силни и по-големи от успехите и благословението, които Бог ни е дал. Защото има Бог, Бог има най-доброто и аз се моля. Ако някоя врата се е затворила за нас, ако някой човек се е затворил за нас, Бог има нова врата, Бог има нови хора, които и тази врата ще бъде по-добра от тази, която се е затворила. В името на Исус. Амин. Амин. Аз се моля за това. Така че не позволявайте на противника да направи загубата ви да изглежда по-силно от победите ви. Победи, пробиви, успехи в името на Исус. Победи в името на Исус. Защото Бог толкова много пъти ни е дал победи в живота ни и ние забравяме за тези победи, че живеем в живот на победа. И някакъв път, като че ли, когато загубим нещо, толкова голямо внимание отдаваме на това. Ето това е важното. Къде си даваме вниманието? За какво мислим? Ако ние постоянно си даваме вниманието за загубите, за негативните неща, много е важно да не мислим за загубите и негативните неща. Много е важно да мислим за победите, благословенията, пробите, успехите, които Бог ни е дал.
Дяволът, противника, се опитва да отклони нашето внимание, да отклони нашия поглед и ние да мислим, да гледаме, да говорим и да внимаваме за тези неща, които сме загубили. Той се радва, иска да открадне вниманието ни. И това е битката днес в световен мащаб. За вниманието на хората, вниманието на църквата, вниманието на децата, вниманието на човечеството. На къде е отправено нашето внимание, върху какво сме фокусирани. Защото Бог толкова много пъти ни е благоставил, е дал победи, пробиви, успехи и е спечелил толкова битки за нас. И на кръста Исус спечели битката. Никога не трябва да забравяме тази битка, която Исус спечели на кръста. Да знаем, че Той победи на кръста. Грехове, болести, проклятия, дявола, сатана, ада, смъртта и света. Амин, в името на Исус. Така че Бог е по-голям от нашето минало, Бог е по-голям от нашата болка, Бог е по-голям от нашия гняв, Бог е по-голям от нашия страх, Бог е по-голям от нашите белези, от нашата несигурност, Бог е по-голям от всичко, което ни заобикаля, Бог е по-голям от загубите и Той може да направи да имаме по-големи победи за бъдеще, по-големи благословения, по-големи успехи, по-големи благословения, така че да няма място, където събираме успехи и благословения. Толкова много в изобилие, защото в Малахия се казва, че Бог ще отвори своята съкровищица и ще излея благословенията си върху нас. Така че да няма място къде да събираме, но иска от нас да бъдем верни, вярност и надежда. Нашата молитва, с нашия пост, с нашите десятъци, да знаем, че ние принадлежим на Господа. С всичко, което Бог ни е дал, дарби и таланти, качества и способности, децата, които имаме, имотът, който имаме. Така че Бог иска да бъдем благословени хора, не отчаяни хора. Дявол се радва, когато сме отчаяни, обесърчени. Но Бог иска да воюваме с добрата битка на вярата, защото Той има по-доброто за нас. Той има най-доброто за нас. Бог иска да бъдем хора на вярата и на Неговото Слово, че Той ще благослови живота ни, имота ни, финансите ни, децата ни, църквата ни, бъдещето ни. Но иска да бъдем хора на вярата, на битката. Така че ние няма да позволим на врага да открадне нашето внимание. Ще мислим върху победите, успехите и благословенията, които имаме от Бога. Добрите неща. Не си отклонявайте погледа и вниманието върху лошите неща, негативните неща, върху загубите, върху тъмните, неправилни, неща, които не са градини. Нека нашето внимание да бъде върху царството на Господа. Сестра се включва. Така че Бог има най-доброто за нас. Тя се включи сама. Но вече към края. Но по-добре късно, отколкото пък. Добре дошла, сестра Юлия. Здравейте. Здрасти. Така че, Господ ще поразява пред теб, казва Словото на Бога в Второзаконие. Пред теб, враговете ти, които се надигат против тебе. По един път те ще тръгват против тебе, а по седем пътища ще бягат пред тебе. Не позволявайте на противника да направи загубите ви да изглеждат по-силно от победите ви. Бог е по-голям от вашето минало, вашите болка, вашия гняв, вашия страх, вашите белези, вашата несигурност. Бог е по-голям. И аз се моля Бог да отвори врати за всички нас, за църквата и служението ни. И тази седмица, и следващия седмици, месеци, тази година да има отворена врата пред нас. За по-голяма и по-добра врата от тази, която се е затворила в името на Исус. Така че Бог да излива духът си върху нас, да бъдем хора на Неговото разположение. Защото Бог има винаги по-доброто за всеки един от нас. Толкова много трябва да знаем, че Бог може за един миг да преобърне всичко, целия свят и да направи велики свидетелства. И нашата надежда да бъде винаги в Господ, тя като котва тази надежда. В името на Исус аз се моля за църквата ни, семействата и децата ни. Моля се и заповядвам на целия страх. Заповядвам на целия страх, който се опитва да открадне мирът от семействата ни, от децата ни, от църквата ни. Заповядвам на този страх, който се опитва да открадне нашият мир и да ограби радостта ни в Господа. Да бъде преобърнат в името на Исус Христос. Да дойде свобода, радост и мир в присъствието на святието. Да почива присъствието на Бога върху вас. Помазанието на Бога да бъде във вашия дом, във вашите деца, във вашето семейство. Продължавайте да вярвате, да се молите, да стоите в Словото на Бога, защото Бог има най-доброто. И вижте песен на песните, отново ще ви припомня. Там във 2 глава 10 до 12 казва така: сезонът се променя. Робството на безплодната зима приключва и сезонът на укриване свърши и си отиде. Нека да вярваме, че този сезон, който е бил сезон на зимата, вече е приключен. Идва сезон на плод, идва сезон на живот и на благословение, на плодородие, на изобилие, на пробиви, сезон на успехи, сезон на победи, сезон на радост, на велики свидетелства, сезон на чудеса, сезон на знамения. Ние сме вярващи хора и трябва да знаем, че Бог има велики неща. Бог има чудесни неща за всеки един от нас. Но Той иска също така да бъдем като Яков. Да стоим и да се борим за това, което ни принадлежи. Господи, няма да те пусна, докато не ме благословиш. Амин.
Господи, няма да те пусна, докато не ме благословиш. И Бог ще даде, но Той иска да му бъдем верни. С нашата молитва да бъдем верни в това, което Бог ни е призвал, в Неговата църква, да бъдем верни с дарбите, които Бог ни е дал. Ако сме ходатаи, ако сме благовестители, без значение къде сме, в коя област сме, да бъдем хора, които застават пред Бога и се молят, както за своя дом, за своите деца, така и за Божия дом, за Божието дело да напредва. И аз вярвам, че ще бъда изцяло посветен в служение в църква. Защото много пъти, като се прибирам изморен от работа и просто и съм толкова изчерпан от тази египетска система на тази земя. Система, която изсмуква енергия, сила, време и внимание. А ние трябва да се отделяме за Словото на Бога, за Царството на Бога, за Евангелието на Божието Царство. Нека да напредва Божието Евангелие, да достига не просто само семейства, да достига общности, градове, села, народи, нации. Бог да направи велики свидетелства тази година, велики чудеса тази година. Бог да изцелява болни от неизлечими болести. Бог да издига хора, които са паднали от вярата. Бог да се прослави, да променя хора, които са зависими както от наркотици, от дрога. Хора, които се занимават с проституция, да бъдат изцелени, жени, мъже, да бъдат освободени, семейства. Децата ни да бъдат освободени от пристрастявани, от зависимости. Децата ни да бъдат привлечени от присъствието на Бога. Защото Бог иска да му служиме с всичко, което ни е дал. Да пеем хваление на Негото име. Тогава, когато е тъмно, нека Бог да сложи песен в сърцето и в устата ни. Да има песен в устата ни, да хвалим Господа. Защото Бог е Бог на деня, Той е Бог и на нощта. Бог е Бог на планините, Бог е Бог и на низините и на долините. И Словото на Бога ни казва, че Бог ще воюва за нас и Бог ще се бори за нас. Но Той иска да му бъдем верни с всичко, което Той ни е дал. Защото Бог ще излее благословение върху нас. Да няма място, къде да събираш благословенията на Бога. Така че ние вярваме, казва, да бъде според вярата ти. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото който иска, получава. Който търси, намира. И този, който хлопа, на него му се отваря. Вратата на живота, на благословенията, на пробивите, на победите, успехите, на богатствата на Господа. Бог иска да бъдем на Неговото разположение с цялото си сърце. Не 50%. Не 60%, не 99%. Бог иска 100% да му се дадем на Него. Защото Той толкова ни е възлюбил, че даде живот си за нас. Нека никога не забравяме това, което Исус направи на кръста за нас. Така че, ако някои хора просто не приемат, когато казваме за дарения, примерно, за десятъци, ние не можем на сила да ги караме да го приемат. Трябва да ги оставим в ръката на Бога. Десятък е 10% от нашата заплата, не 1% или 5%.